Здравейте, скъпи хора! В тези няколко видеа, 4 на брой, ще ви разкажем за нашето камино приключение. Значи ние направихме каминото, португалското камино, което цялото камино е около 300-400 км и започва от Лисабон и свършва в Сантьяго. По принцип има няколко вида каминота. Има френско, има португалско, те са основните. Всички каминота имат различни разклонения, но всяко едно камино завършва в Сантьяго. Причината за това е, че ако не знаете какво е камино, каминото всъщност са пътищата на апостол Якоб. Якоб е обикалял предимно в Испания, той е испанския светец и неговите мощи, след като е бил обезглавен в Иерусалим, са докарани в Испания и в момента се вярва, че те са в Сантьяго. Затова всяко едно камино завършва в Сантьяго, в катедралата. Така че ние решихме да направим португалското. Тръгваме от Байона. Има едно разклонение, което се включва в основното португалско камино, което се нарича Coastal камино. И ние започнахме специално от Байона. В Понтеведра се включваме в основната част на каминото и свършваме в Сантьяго. Направихме общо 128 км за 4 дни и взехме сертификат. Значи за каминото трябва да направиш минимум 100 км, за да вземеш сертификат за дистанция. Трябва да изходиш, да си на кон или да караш колело, но на кон и на колело трябва да направиш минимум 200 км. Така че ние с ходене решихме да направим малко над 100. Всъщност не много малко, защото 128. И накрая взимаме сертификати, които ще ви покажем в последното видео. Надяваме се, че ще ви харесат нашите видеа. И ако имате някакви въпроси, нещо повече искате да разберете за каминото или за самите нас, моля, пишете коментари. В видеото участват две много скъпи за нас жени. Едната е нашата скъпа кума Гергана, а другата е моята скъпа сестра Диана. Гергана направи каминото с нас. Диана ни помагаше много, без нея щеше да ни е много по-трудно. Тя ни пренасяше багажа, уреждаше яденето вечер, почивката, приятната почивка, както и правеше части от каминото да ни пресреща. Така че, дано да ви хареса. Дано. И накрая, след Сантьяго, има още мъничко в последното видео, което не е баш камино, но е част от цялото изживяване. От цялото изживяване, да. Сега пускаме филмчетата. На здраве с кафенце. Така, започнахме каминото от Байона. Ето ги двете каминарки и един каминар. На 4 юли. 4 юли 2024. Тук е малко шумно, защото още сме в града. А нататъка е марината и някакво плащче. Напред. Сега ще отидем да си вземем първия печат. Сега трябва да намерим пътеката, защото още не сме на нея. Да, ето първия знак. Буен камино. Това е просто реклама, не е знак. Но нищо. Ще се задоволим и с рекламите. От тук първото место, от което ще вземем печат за каминото. Жената взе паспортите и каза, ще видим дали ще ви дам, зарадва се, че тук е първото... Сега ще ви покажем първите печати. Сега ще видим дали ще ни даде. Гратиес. Гратиес. Имаме вече първи. Надида паспорта е най-важното. Ето го. С печат всичко. И дата всичко. Дата всичко. Продължаваме да ходим сега. Вече започва истинската... Ето нагането. Започваме с истинската разходка. С администрацията. Сега ни очакват около 40 км ходене. Ние стоим и се мотаме. Ние сега днес ще взимаме ли от някъде друга да печата? Трябва два печата на дом. Трябва минимум 2 печата. Добре, а не може ли от Байона? Добре.
От това... Където колко повече, толкова по-добре. спираме Ние и обичаме да имаме. Както казва нашия бивш министър, не знам сега дали е министър, имането е по-добре от немането. Да. Ето го и първият ни знак. Първият знак. Ето. Стигнахме на официалната пътека, Да. жълтата за каминото за Сантьяго. И сме абсолютно размазани. Километри и половина вече ходим да стигнем до тази цел. Километър и половина и сме готови да ходим да си почиваме. Ето, друга жълта стрелка. Друга Значи- жълта, по-мизерничка леко. Защо са жълти стрелките? На времето много хора са се губили, не можели да намерят точната пътека за каминото и един свещеник намерил някаква жълта боя и минал и нарисувал стрелки навсякъде, за да хората да не се губят. Затова навсякъде каминото са жълти стрелки и това е един от символите. Но в Испания ги правят и на син фон, да се виждат по-добре. Ето другия знак за каминото. Другия знак. Ето го. Това се нарича знак. Камино знак. А това е камино път. Е така. Ходиш и се наслаждаваш. И се наслаждаваш на живота. А това е типичната галицианска Това за да къщичка. не му хлясват зърното и... Ето, Станислава обяснява. Виж колко красиви къщи е имало тук. А това е бивша красива къща. И той виж нагоре градината и тя е изоставена. Ето го. Ето това ни е първия знак. Канела, аз се снимаме. Ама то това е видео, нали знаете? Снимай да се снимка. Ще ви снимам, само да покажем. Ето тук пише. 127. Трябва да изминем 127 км, 360 метра, а сега ще се снимаме с снимка. Цяло излезнахме от Байона. Казват тук момичетата, че 127 км ще ги минем като песен. Няма и да ги усетим. Нямало и да ги усетим. Да видим. Като хоров. Да видим дали ще стане така. Ще записваме стъпка по стъпка тези 127 км и да видим дали ще е песен. Да, пейки. Тя може да е песен, но може да е траурна. Ще видим. Няма да е траурна, глупости. Това няма да се Много случи. да е тъжна, балада. Тъжна може, но траурни не. Чак такива драми не. Тъжната песен ще е към 7-8 часа до вечера. Да. И продължаваме напред с бодра стъпка към Виго, където ни стои лодката. Поне на долнището е добре, но обикновено като има на долнище, значи има и на горнище. Пък и да видиш по-живописни места. Това. Значи погледни я тая. Тя е само цвят. От 25 до 500. Река е. Виж гадно. Да ви държим да ви покажем, че не сме единствените луди. Като ги гледам раниците, Има и други хора, но тези са истински. не са 15. Защото си носят сами багажа, всичко с мидите отзад на гърба. А ние, ето сега ще видим тук рута, който сме. А ние сме... Те идват от Португалия. Пътя отдолу. Бuen camino. Там има едно камино, момче. И то снима. Buen camino. Buen camino, buen camino. Синчето ще ни прави световно известни. Каминарки. Carry emotions, the weight of the ocean. You keep climbing mountains, too blind to see. It's not getting you closer to where you wanna be in your life. The weight on your shoulders, time to put it down.
You fall and you break, you got battles to take on, but you figure it out, yeah. When you fall and you break, you got changes to make now. See the light at the end of the tunnel, it's right there, now just look up and follow. Take one step at a time, babe, I'm with you all the way. So baby, get up, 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 up. No, don't you stay down, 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 down. Now lift yourself up, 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 up. Baby, baby, get up, baby, get up. The brighter you're shining, the darkest skies get. So used to be hiding behind your fears, but from my perspective, you got just what it takes. You're in control here, don't you forget. You fall and you break, you got battles to take on, but you figure it out, yeah. When you fall and you break, you got changes to make now. See the light at the end of the tunnel, it's right there, now just look up and follow. Take one step at a time, babe, I'm with you all the way. And baby, get up. И ето, Станиславчето ще слага печат. Печатите са важно нещо. Нали така? Сега ще излезем да пием отвънка на прохлада едно. Ще излезем на прохлада да пием по едно кафенце. И после продължаваме. Минали сме само 8-9 км, нищо работа. Ето тук Гергана е сложила даже чантата за кафето. See the light at the end of the tunnel, it's right there, now just look up and follow. Take one step at a time, I'm with you all the way. So baby, get up, no, don't you stay. Тук има оставени значки и работи и избираш си оставаш парите, колкото искаш. Ние ще им оставим тук всички такива стотинки, които имаме. И взехме си една значка. Като видим магазинче, дори да няма продавач, ние трябва да си купим нещо. И ето, взехме да снимам значката. Вече имаме значка, аз съм вече имаме значка, ето я. Ето я тук значката някъде. Продължаваме в жегата. С значка. Да. Те продаваха и вода хората, но значката е по-важна. Значката е по-важна. Водата няма да остане. Водата точно ще изпием и ще си замине. Пък значката... Можем да припаднем от жега и обезводняване, но значката ще е на гърдите. Точно. Да. Ето тук нова, това са... Съвременно такова хамбарче. Съвременно хамбарче. Дупки да влиза въздух. Да. Продължаваме, пихме кафе преди това, но не снимахме като пихме кафе, че забравихме. И продължаваме да ходим в посока Виго. Падналия пилигрим снима кратък участък от пътя, който продължава към Виго и се минава през разни селца, пътечки. Така изглеждаме след 10 км ходене в жегата. Да, 10 км. Ето тук долу хората примерно си имат градинка, много приятно. Но те не са навън да работят или нещо такова, само ние ходим, защото така сме си го надробили. Много приятно сълце. Не му знаем името. Тук тръгнахме нагоре, полет наклон, той много не си личи, но като пече слънце и всеки наклон се отразява на пилигримските мускули. Ето я пътеката, това представляват пътеките по каминото. Минаваш от път, по-малък път, голям път, пътеки. Ето, таченцето се зарежда против змии. Да почне да тропа, за да бягат. Вече 2 змии сме видяли. А там има борба за отваряне на щека.
човекът се умори така. А тук отгоре в къщата не знам дали нямат хората басейн, ама няма да ги гледаме, че не е много хубаво. И нагоре е пътеката, ето я. Сега тръгваме по нея. Stop and breathe for a minute. Long it over your head, try to listen instead, won't you? Think for a minute, who you wanna be for a minute. Don't get over your head, you're like everyone else, aren't you? You could gain from being a bit nicer, knowing to talk and when to shut your mouth. You're so moody, always such a fighter. Try to open up your mind sometimes. You'll be just Сега стигнахме до това кръстовище, което явно е някакво известно, защото Банко, ето го, Банко де Перегрино, и си има печат и всичко на самото кръстовище. Много е симпатично. И сега ще извадим печатите и там ще ги сложим. Така, сега ги слагаме печатите и продължаваме към Виго по пътеката. От пътеката, мале, този печат какъв е сериозен. Вау! Вау! И имаш лимони, можеш да оставиш колкото пари и да си вземеш от тези красиви лимони. Ето. Това зад мене, ето нататъка, много добре не се вижда, са едни острови. Пише се Циес, но се чете Тиес на испански. Тези острови са от Националния парк на Испания и са плажовете им много красиви, с супер бял чист пясък. И за да отидеш до там, трябва или да отидеш с ферибот, който тръгва от Виго, където сме ние, или може да си отидеш с твоята лодка и искаш просто разрешително да хвърлиш котва. Ние имаме разрешително за навигация там, а за разрешителното да захвърлиш котва става много бързо, така че ще пробваме, ако имаме успех с времето, в смисъл да е хубаво времето, да отидем и да ги посетим с лодката. И там също има една такава разходка, обикаля целия остров. Може да пробваме да го обиколим и да видим какво се случват в националните им паркове на Испания. Но за сега продължаваме с каминото. Ето ги двете момичета отпред. Двете момичета ходят сериозно. Нямат умора. Аз вече изядох един круасан. Леко. Аз вече изядох един круасан и се чувствам малко по-добре. Но бих хапнал и нещо по-хубаво. Примерно, за пример давам какво бих хапнал. Рашо се нарича. Пише се Роксо. Раксо. Чете се Рашо. Това са едни малки свински мръвчици, нарезани на парченца, запечени, запържени. Отдолу картофки, много хубави, пържени и отгоре те. Това има нещо като тапаса. Много вкусно. Ох, потекоха ми лигите. Те се надявах такова да ям. Но тук в гората... Има манички и големи порции. Зависи колко си гладен. Да, има и малки и големи. Ние ще вземем и малка и голяма, за да има от всичко. Айде за сега да продължаваме да ходим, стига сме приказвали. За ядене. Ние обичаме да ходим да приказваме. Ние най-обичаме да приказваме за ядене. Затова сме станали перфектни на испански да поръчваме ядене. И пиене.
Пелегрините. Пелегрините или перегринс. Перегринас или перегринус. Това е извора. Шишенце, в което тази вода дали може да се пие, не се знае. Ще разберем, ти ще тестваш. И да видим дали ще става за пиене. Там. И нататък пътеката продължава към слънцето. Нататъка ли е? Да. Нататък по баира ли? О, супер! Това е за истинските пелегринчета. Пристигнахме при нещо като водопад. Ама няма да се къпем. Какво е? Няма да влизаме да се къпем, макар че изглежда много привлекателно в тази жега човек да влезне там във водопадчето отзад и да се поизкъпе малко. Ама не сме си взели банските. Те не че тук много ползват бански, но все пак ние сме по-срамежливи. Сега сме на предверието на Виго и как ще ходим, не знам. Стана супер натоварено. Супер жега, ама супер жега. И сме направо супер. Минахме 18 км от сутринта. 18 км и сме в някакво като индустриална зона ли е, какво е, не се знае. Виго се виждаше там от хълма. Обаче табелките бяха за каминото да свием насам. И сега вървим в... Да, искат да ни тормозат. Много да ни тормозат. И сега вървим към индустриална зона някаква. Интересно е. От разни пътеки в гората, разни шадраванчета, разни не знам си какви, водопадчета, вадички, приятни места. Изведнъж бум, през индустриална зона някаква. Освен ако не сме се объркали. Това също е възможно, но продължаваме напред в този дух. Ето през индустриалната зона. Тачето върви напред. По средата е Стоянчо. Отзад зад мен е... по-стилна да отбележа. Да, ето я. Ето вижте ме. Ето я. Много е стилна. Стил от всякъде. Сега ще погледна в телефона, пък да видя да не сме се объркали. Пътя да погледна. Се объркали грам. Проверих на телефона на ап, който се нарича Buen Camino. И в него има всички карти на каминото с разни информации, къде има хотели, алгоберти или там както се наричаха тези за алберги за каминото да се седи. Има информации за разни забележителности и така нататък. Даже каква денивилация ще минете. И този ап показва, че сме на правилния път в индустриалната зона. Така че продължаваме смело напред да крачим. И може и да обядваме по някое време, ако ни изказват мотоциклетистите. Така, преглъщам се и казвам. На 20 км ходене решихме да спрем, да хапнем, защото тук в 3 часа затварят всички заведения. Не сме решили, тачето ни разреши. Да, тачето ни разреши да седнем, да хапнем. И сега сме си взели, това е меню с салата, това е фасул с риба, а това е салата с шунка. И чакаме да ни донесат и другото ядене. Сме малко вече уморени, 20 км, не е шега работа. И ми приятен апетит. Така, влизаме вече в Виго. Това е предградията на Виго. Минаваме под разни пътища, рекички, супер дълго паркче ли е, какво е, вече ходим сумът и време по него. Жегата е силна, натискани, пагубна даже да не кажем, но наближаваме Виго
И в центъра, минаваме през центъра, ще се яде сладолед. И може би ще се пият студени напитки за почивка. Защото... Змийче или червиче. Не се знае, ето го. Вижте го. Не знаем какво е, не го плашете толкова друго. Ето го. Замина змийчето. Леко го натиснаха с... Ужас. Леко го натисна този човек с колелото отпред и се получи малко неразбирателство, но дали беше змийче, може би водно отиваше към водата сигурно. Трето змийче за сезона, това беше от мъничките. Виждахме едни големи, ама те беха покрай по-на друго място, покрай Мурус и Мушия. Та така, продължаваме. Продължаваме напред през Виго. Смело напред. Ето ги блоковете на Виго. Тук нямат пари във Виго и такива стрелки грозни, няма вече. Това е мостче някакво за пътеката им. Хората се къпат в реката при змийчетата, а откачените пилигрини продължават да си ходят напред. Смело напред. Докато не припаднат, Аме покрай стадионът във Виго. Не сме много запознати с футболните клубове във Виго, но стадионът изглежда страхотен. Просто страхотен. Сега трябва да видим на къде са стрелките. Сам беше стрелката, ама от тук нататък... Трябва може би нататък да ходим. Ето там има стрелка. Да, ето я. Да. Там, ето нататък трябва да ходим, покрай стадиона, ето го зад мен. Стадион Виго. Наближаваме, предполагаме, и самия град. Ето светва ни зелено и пресичаме и продължаваме в топлия юлски ден да ходим напред. Крачка по крачка се стигало до Сантяго, но се почвало с първата крачка. Така казват мъдреците. А нашето е крачка по крачка камино става. Това е нашия лозунг, мото. Ау, как препича тук. Браво! Браво! Ще се сложа сигурно и аз слънчеви очила. Нататък сега. Все още сме във Виго. Може би ще се срещнем с един много важен човек за нас. Изчакайте да видите кой е той. Тук още знаци. Надяваме се. Най-важният човек за организацията на всичко. Ето, наближаваме и кръговото, където може би ще се видим. Неочаквана среща предстои. Ето, наближаваме и неочакваната среща. Къде е неочакваната среща? Ето я отсреща. Неочакваната среща. Ето, чака ни. Тя ни е пресрещнала да провери дали всичко е наред. Дали сме добре. Ето я. Ей, тя сега ще ни снима на тази среща. Ето. Само 35 градуса на сянка в 4:20. Беше страхотно. Страхотно. Има още да ходите. Да, още толкова. Всъщност те казват, че има още толкова да се ходи. Така че не е било, а започва. Вижте във Виго как се умножихме на 4. Редичката е 4. Тук по някакви задни улички Виго много зле маркирано. Така казват и другите хора. И е малко трудно с маркировката, но това е пътя. Току-що ни информира телефона, че сме минали 25 км. Сега вървим към центъра на Виго.
Така, сега да ви кажа, отиваме да търсим хостел, забравихме името, от който да си вземем печат. Хостела се нарича Real for Hostel. И там се надяваме да има печати, за да сложим в паспортите на Пелегриното, че сме били във Виго. Трябва да е тук някъде този хостел. После отиваме за сладолед, пием количка или просто газирана вода и продължаваме към следващото населено место, където може би и ще останем да спим. За първи път ни отказаха печат. Било само за гости. Не, къде си го? Какво е това? Печат е бил само за гости на... Хостел за Камино, пък така. Бил восъчен за това. Така че сега отиваме в кафене или в катедралата. Айде да видим сега в катедралата дали ще има печати, съмняваме. Но ще погледнем. Ако няма в катедралата, отиваме в кафенето, ето зад мен. Айде да погледнем. Винаги, както винаги, всяка една катедрала в Испания е затворена. Не знаем защо, но затворена. И я да видим сега дали в това кафене ще има печат. There are stamps. We will be having stamps. Така. Ето, вече новия присъединил се към нас Камино слага печатите. Тачето е щастлива, защото събира печати. Тук има към 10 кафета, сега 10 ще обиколим за печати. Браво, честито. Ето, Яна Кръстева. Супер. Печатите нарастват сериозно. Сега остава време да се разходим. Този телефон не е мой, ама може да го вземем. Това е църквата, дето ни дадоха печати и се записахме в една голяма книга. В Виго. Църквата я отвориха и взехме печати. Ето, първия печат от цялото Камино от църква. От Виго църквата. Катедрала даже казаха, че е. Да. И записали даже имената вътре. Имена, откъде си и годините. Вече сме официално представители на Камино движението. Камино Movement. Пелегрино Movement. Ето ги другите две от Пелегрино Movement, който организираме. USA бях в тази книга. USA. След малка почивка продължаваме към Редондела на 16 км от тук, където ще бъде и крайната ни цел за днес. Продължаваме. 26 км. 2 км в жегата, така изглеждаме. Скоро ще приключваме. Пресекохме и тази магистрала и трябва да изкачим ето този баир, който изглежда много интересен. Има 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 шахти на него. 7 шахти. И от тук остават някъде около 8-9 км до местото, където ще спим. Дали ще издържим е въпросът. Ще се разбере след малко доколко волята на пилигримина издържа на 33, 34, 35 градуса цял ден. Ето пилигримката изкачва тук тази джунгла. Другата пилигримка се сравнява с сърцето. Добре ли тупка, не тупка ли? Ще се разбере. 146 само. Там на светофара пресичаме и тръгваме нагоре към Балкана пак. Но поне излезнахме от това Виго. Това Виго е може би най-така обърканата част от целия маршрут, защото няма просто град дълго, всякакви индустриални зони, квартали, направо
Но вече сме извън. Сега сме в Тиес. От Тиес вървим към Редондела. И така, продължаваме. Ето ги идват. Този наклон не знам дали се хваща, но е много голям. Като за последна изкачваща вечер. Не знам какво говоря точно, но наклонът е голям и сериозен. Единият каминар минава, оцелял, другият е на път да оцелее и вече нататък става равно. Сравнително равно. Така, изкачихме го Май Баира. Ето и другия каминар се изкачва, едва диша, но се изкачва геройски. Това е гледката надолу през двете къщи. Има разни ферми за риби, миди, щуки, октоподи, калмари, плътноходки. Изобщо красота. Но докато хората се веселят на лодките си, ние изкачваме асфалтирани баири. Кой както си го нагласи. И пак наклон. Тъкмо си мислихме, че сме приключили с наклона. Оказа се, че не точно. Наново. Ама продължаваме с бодри сили. На 34-я километър, 5-я, бодри сили. Така е. Страхотна къщичка зад мен. Реших да я снимам. Ето ги долу момичетата. Идват и те. Кучето ще ги излае, малко ще се оплашат. Залива се вижда също, красив, прекрасен. Страхотна гледка. Като се изключи умората, гледката е невероятна. Просто е невероятна. Останаха под 100 км. Под 100 км, ето ги. А тези двете веднага застанаха за снимка. Ето ги штрак, цак. Сега ще направим и снимка. И почти пристигнахме при хотела. Остана още мъничко, 35 км до момента. Точно в тази точка каза каката, която ни следи, 35 км от GPS. Под кака разбираме на Samsung walking, тракинга. Да. И сега отиваме в хотела. То не е хотел, а е апартамент, който Дида, най-важният човек за организацията, каза, че е напълнила хладилника с питиета, хапване, това онова, защото сме уморени и смятаме тази вечер, може да погледнем сълцето набързо, но ще видим как ще е. Може би ще се прекара в апартамента на климатици, пиене на безалкохолни, бири, вина. И попрашки, защото е такава жега, все още 35 градуса. Ужас. Това деца попрашки няма да ги снимаме. Като се къпиш, Вече сме пред апартамента. Тук има някакъв страхотен мост отгоре, не знаем още какво е, ще го разучим. И сега отиваме да малко така да се възстановим, да пуснем по един душ и да релаксираме за деня, че утре наново. От Редондела до Сантяго ни остават 90 км, около 90. И да се надяваме, че всичко ще бъде наред. Ето го и апартаментчето, в което Дида ни е подготвила приятни неща. Хладно, приятно, само за отпочиване. Айде сега да видим кой какво ще пие. Цивилизацията казаха. Да идеш, да спиш в стая с 40 други човека. Това е истинското. А не като нас. Заповядайте да видите. огромно е, хора. Страхотно. Това си е... Аз какво ти казвам? Това са пилигрими с кредитни карти, така ги наричат. Това са лигави пилигрими. Ето, заповядайте. Страхотно. Ето да покажа Дида. Посрещна. Това е нашата стая с гането. Ето тук стая. Това е вашата стая. Спалня. Страхотна. Това е вашата стая. Ето. Гардеробче от IKEA, най-вероятно. Да. И кухня. Погледни кухнята, тачи. Кухнята е... Вау, трепач. Заредила съм хладилника. Изстудяват се
Светията, а тук има тайно място. Тераска. Ай! Вътрешен двор с пералня и с мивка и... Ай, стига, и мирише на туалетна. Сигурно, ама той е запарен. Това е бойлера. На муха. Да. Тук е кош. Ай, колко интересно къще. В апартамента не мирише. Тук е супер. Еми това от нас до утре, когато започваме следващият лег. Или следващата отсечка. До утре.